Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! В следващите минути ще ви припомним някои от сериозните и несериозни новини, с които ви занимавахме през изтичащата седмица. В понеделник стана ясно, че социолозите се издъниха жестоко, след като седмици наред тръбяха, че ГЕРБ СДС са безспорно първата политическа сила, след като почти през целия изборен ден няколко сайта ни заблуждаваха безсрамно, чак при вечер в неделя се оказа, че истината е съвсем друга. Продължаваме промяната, изпревариха предизвестените победители по един безспорен начин. В Пловдив разликата мина 7% в полза на дебютантите на изборите. Огромна бе разликата и при президентския вот в Пловдив в полза на Румен Радев и Илияна Йотова. И така продължаваме. Промяната се оказа първа политическа сила в Пловдив град с над 33%. На второ място под тапетата остана ГЕРБ СДС с 25,3%. Трета сила в Пловдив е Има такъв народ. За партията на Слави Трифонов са гласували почти 10%. На четвърто място се нарежда БСП с 9,25%. След нея е Демократична България, която бе подкрепена от 7,4%. Избирателите отредиха шестото място на Възраждане с 6,4%. Мандатите в града са 11 и те се разпределят така. Продължаваме промяната 4. ГЕРБ 3, Има такъв народ 1, БСП 1, Демократична България 1 и Възраждане 1. Мандатите в Пловдив област са ГЕРБ 3, Продължаваме промяната 3, БСП 2, Има такъв народ 1, ДПС 1 и Възраждане 1. Приключи ремонтът по подмяна на водопровода и реконструкцията на три важни булеварда в Пловдив. Христо Ботев, Коматевско шосе и Копривщица. В сряда кметът Здравко Димитров и заместник кметът строителство и инвестиции Пламен Райчев посетиха обекта. Проектът за подмяна на магистрални, захранващи и главни водопроводи заедно с полагането на нова асфалтова настилка е на стойност 7 450 000 лева. Загубите на вода значително ще намалеят, автомобилите ще се придвижват безпрепятствено, тъй като преди пътят беше осеян с неравности и дупки. Общата площ на новоположената асфалтова настилка е близо 50 000 квадратни метра, а новите водопроводи са чугунени с диаметър F600. Посочи кметът Здравко Димитров и подчерта, че движението не е било спирано въпреки сериозните ремонтни дейности. Те се извършваха на етапи. Все още има довършителни дейности в последния етап от ремонта на източното платно на булевард Копривщица. Очаква се те да приключат до следващата сряда, 24 ноември. Строителната програма на община Пловдив продължава с булевард Кукленско шосе, което вече се фрезова. Ремонтът на улица Даме Груев се забавя заради съгласователните процедури, но предстои до дни издаване на разрешение за строеж и стартиране на реалния ремонт. Той ще започне в участъка от булевард Македония до Охрид, където има процедура по отчуждаване на 4 имота и събаряне на къща, която пречи. Според предварителните разчети, улицата трябва да бъде готова до година – септември-октомври. Цялостно обзавеждане на стойност 197 000 лева получи детска ясла Детски смях на улица Весела. Стана ясно в четвъртък. В фоаето са подменени всички гардеробчета на малчуганите. Спалните помещения са обзаведени с нови легла и матраци, с протектори, както и с шкафове за спално бельо. Физкултурният салон е оборудван с гимнастически дюшеци, топки, обръчи, кегли и различни спортни пособия. Нови детски масички, захранени пейки и столчета, дидактични кътове за игри, играчки и килими има и в игралната зала. Кухненските офиси на всяка от шесте групи са монтирани нови мивки, кухненски шкафове и маси. От 40 години това е първата подмяна на обзавеждането в детското заведение, което е открито през 1981 година. През 2020 бе направен пълен ремонт на сградата. На финалната права е и процедурата за обзавеждане на кухненския блок, което ще даде възможности за отваряне на млечната кухня към детска ясла Детски смях.
От партия КОТ настояват да не се разширява кръгът на хората с право на ведомствено жилище. Каквато промяна в съответната наредба предлага ръководството на община Пловдив, стана ясно в петък. Идеята на градската управа е в жилища от фонд ведомствен да може да бъдат настанявани и управителите на общинските търговски дружества. Проектът за промените в наредбата е публикуван за обществено обсъждане и от КОТ внесоха предложение новите текстове да не се приемат. Управителите на търговските дружества с 100% общинско участие би трябвало да са мениджъри, доходите на които не предполагат въпросната нужда. Ако такава нужда е налична в единични случаи, то политиката на община Пловдив би трябвало да бъде ориентирана към подобряване финансовите резултати на дружеството и оттам на възнаграждението на неговия управител, се аргументират от КОТ. От партията настояват да отпадне и текстът в сега действащата наредба, който предполага право на ведомствено жилище да имат и хора на изборни длъжности в общината, защото техните възнаграждения бяха увеличени в началото на настоящия мандат. Община Пловдив разработва план за устойчива градска мобилност, предназначен да удовлетвори нуждите от мобилност на хората и бизнеса във всички населени места на територията на общината и по-добро качество на живот, бе съобщено в петък. Документът ще обхване период от 10 години, от 2022 до 2032, като трябва да е в съответствие с изискванията за стратегическо планиране на градското, регионалното и пространственото развитие. Бюджетът на обществената поръчка е в размер на 372 000 лева. Крайният срок за получаване на оферти или на заявления за участие е 16 декември. Подробности на сайта ни по-ТВ.ЛУ. В дните, когато новините не са от най-добрите, да се опитаме да погледнем на света с усмивка. Както казват умните хора, светът е оцелял, защото се е смял. Бойко и Слави, гледайки всички други да подават оставка. Никъде не пускат без зелен сертификат. Днес ял ли си нещо? Да, една фактура и две квитанции. Кирил Великов споделя. COVID отделението на неговата баба. Има едно сигурно в изборите на 14-ти. Убедени са в социалните мрежи. Те ще са последните за годината. Жената, която глътнала разписката, излязла от машината след гласуването, стана герой номер едно в изборния ден. Оказа се, че по този начин при изготвянето на отчета ще има несъответствие между разписките и бройката, регистрирана от машината. Това можеше да направи изборът в секцията невалиден, а можеше и да компрометира целия изборен процес, твърди сайтът Новините Менте. Тези опасения са предизвикали спешна мобилизация на всички налични полицейски сили в региона. Жената е настигната, заловена и отведена в районното хирургическо отделение. Там чрез операционна намеса бележката е извадена и предадена в изборната секция. Според репортери от сайта Новините Менте, операцията е била лапароскопска, без разрязване на стомаха. Не се уточнява откъде хирурзите са достигнали до бележката, с сонда през устата или през друго място, чрез ендоскопия. Изборите са спасени. Дойде сезонът на оставките. Кои други, недоволни от изборните резултати, се замислят дали да вземат съдбоносно решение? Кандидатката за президентския пост Луна е заявила, че е дълбоко разочарована от резултата си и смята да се оттегли от политиката. От инициативния комитет, който я издигна, обаче са заявили, че е длъжна да продължи борбата си срещу комунистическия терор. На въпрос дали ще се оттегли Йоло Денев, пък е отговорил, че и през ум не му минавала такава мисъл. Той вече пишел нагледни материали за следващите президентски избори. От БСП поставят условие за подкрепа на едно ново правителство – да не признава Истанбулската конвенция и да не подкрепя членството в Европейския съюз на Северна Македония, докато македонците не се съгласят с нашия прочит на историята. Какво трябва да направят новите министри? Един от вариантите е новите министри да се закълнят, че няма да приемат Истанбулската конвенция. Те ще се изправят пред специална комисия, която ще ги пита: отричаш ли си от Истанбулската конвенция? И ще трябва пък те три пъти да повторят: отрекох се. След това ще трябва да изпеят някоя българска песен от тези откраднатите от македонците.
миля на платно белеше или болен мележи мили Попил Данов, примерно, след което Министерския съвет дружно да извика да живее целокупна България. Преглед на заболеваемостта в Пловдивска област през седмицата в понеделник бяха обявени 442 нови случая на заболели от COVID-19 за периода 13-15 ноември. Една седмица по-рано на същия ден новозаболелите бяха 806. 330 бяха новите случаи на COVID-19 на 16 ноември вторник. 348 бяха в сряда. В четвъртък 262 нови случая, в петък 254. Дано тенденцията да се запази. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши обзорната ни емисия. Ние продължаваме да ви информираме и да коментираме в нашия сайт POTV.EU, както и в страницата ни в Facebook. А видеоматериалите може да гледате в канала ни в YouTube. Очакваме ви и там. От новинарския екип и от мен Ивайло Червенков. Приятни часове с програмата ни.